възлюбен е най-красивия от хиляди и хиляди. Моя възлюбен е най-красивия от хиляди и хиляди. Моят възлюбен е най-красивия от хиляди и хиляди. Моят възлюбен е най-красивия от хиляди. Извикай Твоя е и силата, Твоето царство завинаги. Амин. Славата Твоя е и силата, в Твоето царство завинаги. Амин. Славата Твоя е и силата, в Твоето царство завинаги. Амин. Хайде, църква, защото Словото казва, както на небето, така и на земята, а Неговото царство, Неговата сила, тази вече ще си изяви в този живот. Готови ли сме да извикаме, църква? Готови ли сме да извикаме на славата на Исус? Yeshua,
Ръцете ти толкова прекрасни ме галят всеки ден. Нозете ти толкова прекрасни ходят с мене всеки ден. Дева, девла, само тук ги любаваме. Исусе, Исусе, само тук служинаваме. Очите ти толкова блестящи ме гледат всеки ден. Сърцето ти толкова любящо ме обича всеки ден. Дева, девла, само тук ги любаваме. Исусе, Исусе, само тук служинаваме. Дева, девла, само тук ги любаваме. Исусе, Исусе, само тук служинаваме. Ти казал си от кръста, свърши се. Ти казал си от кръста, свърши се. Направено е. Ще ми бъде добре, ще ми
Здраве! Дълго години да използва къщичката. Здраве и благословена да е от Господа. Чай на тази къща. Внуци да гледа. Благословена да е от Господа. Здраве, само здраве и хубави работи, мамо. Хубави работи. Да. Ай. 대박 맛있잖아. 머리 살 Я 말거리. А ти не познаваш малите ли? Те шкаф чай би си ката раля карали. Хайде бе. Тя краси масата бе. Краси масата бе. Синя. Кристино, ще помоля малко да ме намериш. Аз ако знам откъде и как. Наско, а виж как ми там беше от дивани. Насе, а виж как нищо от дивани. Ала. Ама колери? Ой, ала ти баба. Лаки страхати на игара, нану. Мама, иде. А това ще бъде. Валя, беше. А как се нас пащам де. Tu se quer? Топло ли ти? А, да рега. Това у семейството. Да. Помагато му, там семейство. Беше това. Vasco, ja, was tosti? Da možeš paš prilomesti. Росо, хайде. Алдеш пашам, сякам ти жес. А как те бе? Насно, ти равник стика сами. Сеньо, дай го сунеш. Як тар да стара стара. Стара са само дали ги бе. Чур ме харка. Харка демо, Росо Христа. Хайде бе, деш пащам пенята. Беше шу харка. Не дей за не дей да дохаш. Чакай, ама, не мога, наистина не мога да държа. Ами не да чао. Почваме. Не, чакай. Не си чадър да нам. Е, суто не кидеш. Дай се бабачката да сложиш. Да, почваме. Ще ви помоля за тишина, за внимание, не искам да има никакъв шум. Ще прочита Божието Слово, ще направим молитва, ще направим помазание. Искам децата, всяка едно дете да се познае майка си, всяка една майка да познае своето дете. Амин. Ромите малко е трудно, но искам това, което да го говоря, да може да всеки един да го разбере. Амин. Сега искам да бъда така, да може да ме виждате всички, да може да е удобно и на човека, да нападне в клипа. Най-важният човек е този, който е авторитета на Божия дом. Той е нашия брат, знаете много добре. Вижте, че всяка една къща се гради с много сила, с много голям труд. Но преди да направя помазанието на къщата, ще направим помазание на хората. Важно е човека да бъде осветен с цялото сърце, да бъде предаден на Исус Христос. Вижте, къщата се е къща, но вижте, в тази къща живеем хора. И ако ние не сме променени, няма как да бъдем защитени от Господа. Най-важното е кръвта на Исус Христос и вярата в Господа. Знаете много добре, ще помоля отново тази музика да го намалите. Ора машинта ресера, кана баба. Основата на всеки един човек трябва да е Исус Христос. Знаете много добре, че когато правим нова къща, наливаме много бетон, много основа. И вярата ни трябва да бъде в Исус Христос. Амин. Амин.
Нека да се помолим. Ще помоля всяко око да бъде затворено, знак на съгласие, да поканим Исус Христос, да поканим Святия Дух, да издигаме ръце към небето, да се помолим и Бог да води нещата. Святия Дух да поеме нещата. Ора машита ресяра кана. Татко, в името Исус Христос, Святия Душето, ние заставаме сега при Тебе, Господи. Ние сме събрани в този дом, Господи, да може да Те издигаме, Господи, да вхалим, да вличаем Твоето име, Татко, да Те благодарим, Господи, за моя брат и за неговата половинка, за семейството му, Господи, за снаха му, за сина му, Господи, за дъщеря му, Господи, че Ти им даде тази сила, Господи, че Ти им даде тази победа, че Те устоиха, Господи, изградиха този дом, Господи. Затова, Господи, ние сега се събрахме, Господи, да може да Те благодарим, да направим помазанието, Господи, но искаме Твоята ръка да опази този дом, Господи, от всички неща, Господи, които ще дойдат върху този дом, Господи. Болести, напасти, Господи, да няма в този дом, Господи, всичко да бъде изчистено чрез Тебе, чрез Твоята кръв, Господи. Молим Те, Святи Души, Твоята ръка да бъде винаги върху тях, винаги върху този дом, върху това семейство, Господи. Да няма наводнение, земетресения, пожари, Татко си, и всичко нечестиво да се премахне, Господи. Всичко ново да бъде в Тебе, Татко си, в името на Исус Христос. И ние казваме Амин. Ора ма баш интересен. Сега, искам да ме разберете много правилно. Много хора канят проповедници, пастори да направят освещение на тяхните домове. Но вижте, ако вие не се промените, самите вие, човека, който живее в този дом, къщата, сградата се е сграда, разберете ли? Сградата се седи на мястото. И много хора, са поканали и са мотиви и казват, ще те помоля да дойдеш у нас да направиш помазание. И да направим помазание на дома. Ако ти не си променен в твоето сърце, ако ти не си осветен, ако не си предан, ако не си отделен за Исус, няма как да бъде защитен от Господа. Амин. Амин. Затова, че сега отново се повтарям, първо ще направим помазание на вас, на хората, след това вече помазваме вратите, прозорците, кишетата на къщата, всеки един прак и Божията кръв да бъде там. Това го има в Словото. Знаете много добре, че сега ще празнуваме Пасха, Великден, Рождество, когато възкръсна Исус Христос. Че това в Стария Завет, когато Бог даде заповед на Моисей, каза да заколят агне, да помажат вратите с кръв. Това ще им бъде белиха, когато дойде ангел на смъртта, да бъде опазени. Но нека да кажем всички, нашето агне е Исус Христос. И кръвта на Исус ще ме опази, разберете. Знаете ли кога имаме защита? Нашата защита е вярата в Исус Христос. Амин. Аз сега ще се помоля първо на авторитета на този дом, на неговата половинка, ще направя помазание. След това на сина му и на неговата снаха. И да няма нищо между тях, освен Исус Христос, Божията любов. Да бъде в единство. Когато сте в единство, ще победите всичко, кажи Амин. Амин. И вярата в Словото, помазанието, дразновението в Исус Христос. И когато ти си в тази вяра, когато ти не се грешаваш, когато на първо място Исус Христос, тогава имаш защита вече ти и твоя дом и всичко това, което е твое. Нека да кажем Амин. Ако ти не си променен изцяло в сърцето си, няма как да имаш тази защита от Исус Христос. И каквото да правиш, ако се грешаваш, няма опазване, разберете ли? Ти допускаш нечестивата сила да дойде в тебе. И тогава вече започват проблемите в дома, семейството и почват другите неща. Амин. В един дом трябва да има ред, дисциплина, да има авторитет. И най-важното е, кажи, авторитета. Главата на този дом. Но вижте, на всяка една глава, на всеки един мъж е поставен Исус Христос. Човекът трябва да бъде покорен на Исус Христос, след това жената и да има почет между тях. Амин. Амин. Сега знам, че има много семейство, че Бог в Бог си с нова снаха, ще се моля за тях. Вижте, да имат търпение, да имат любов. И вие сте тези, които трябва да им помогнете. Сега ще помоля моя брат и неговата половинка. Не знам, обаче имах откровение, знаете много добре, аз самия съм направил една сграда, нали, кухня.
И знам, че много трудно се кради всеки един дом. Преди когато съм чувал, че да направиш нова къща, аз мисля, че е лесно, но не е лесно. Значи до последни сили се пука всичко в тебе. Дали ще стигнат финансите, парите, материалите и дава всичко от себе си. Но вижте, целта ни е в този дом да бъдем ние променени. Исус Христос да живее там. Исус да живее чрез вас. Амин. Сега ще помоля моя брат и неговата половинка да станат, да дойдат тук отпред. Аз ще направя помазание на тях. Вижте, когато те са осветени, променени, тогава вече Бог има защита над всичко над тях. На тяхните деца, на тяхните коли, на тяхните къщи. Кажи амин. Тогава вече кръвта на Исус Христос, защитата, Божията ръка е върху тях. Върху тяхните ниви, семейства, животни, работа. Всичко идва от тях чрез Исус. Ако те опазват Божието Слово и се предадат изцяло, се променят и да бъдат изцяло променени, тогава ще имат материалното и духовното. Всичко ще бъде според Божия ред. Нека да кажем амин. Сега, тази сила, която ме даде на Божието присъствие, аз ги помазвам в името на Отца, Сина и Святия Дух, да бъдат осветени сърцата им, умовете им, душите им. И това, което има да го дадат на Исус Христос. Не само домове, а всичко, разберете ме. Когато ти предадеш всичко в Божията ръка, вече всичко става Божието. Кажи амин. Бог чака да го казваш с цялото сърце, с цялото си уста. Аз преди години съм имал проблем. Бог изцели мене съвършено, изцели дъщеря ми. Имах проблеми с брака с моята половинка, но чух Святия Дух как ми каза, предай всичко в моята ръка. И нищо не може да вземе от моята ръка. Аз го взимам, отново го давам на тебе. Кажи, всичко мое е на Исус Христос. Амин. И когато ти си в Божията протекция, Божията кръв, ще прочета и Словото, нищо не може да го проведе. Амин. Ора машин таресе. Сега се го помоля всички да наслужите ръце към тях, да се молим за тях. Ора машин таресе. Святи души, аз помаза моя брат сега в името на Исус Христос, в мощното име на Исус, в името на Отца, Сина и Святия Дух, Господи, докосва го, свети го, Господи, изчисти го, Господи, изпълни го с Твоя Дух, с Твоята сила, с Твоето помазание, Господи, промени го татко си, допусти ръцете му, краката му, Господи, сърцето му, Господи, всичко да бъде за Тебе, Господи. Опази го от лукави, татко си, където стъпне, Господи, има благословение, Господи, както за него, така за семейството му, Господи. Ора машин тарася, Господи. Издигам неговата половика, Господи, аз ги помазвам в името на Отца, Сина и Святия Дух, Господи. Нека Твоята сила, нека Твоето помазание приема само, приема без да се молиш. Опусти се в името на Исус Христос, изпълни сърцето, душата и ръцете, Господи, в мощното име на Исус Христос. Докости нозете, Господи, Твоята сила, с Твоето помазание, Господи. Всичко да бъде за Теб, за Твоя слава, Господи. Опази здравето им, Господи, финансите, Господи. Ора машинта и се ръката, папа. Моля Ти, Свято Душа, в името на Исус Христос, от тук нататък, Господи, да няма нищо между тях, Господи. Освен Твоя мир, Твоята любов, Господи, Твоето единство, Господи. Чрез този ръце, Господи, да благославят Своите деца, внуци, правнуци, Господи. Ора машин да бъдат променени, Господи. Да имат вечен завет с Тебе, Господи. Моля Те в името на Исус Христос. Амин. И всички казваме Амин. Амин. Сега ще поканя новото семейство да се появят. Стой. Тук настрани ги само. Това е чудо. Вижте, Исус се радва, когато Бог създаде мъжа, взе от мъжа работа и създаде половинката. Амин. И когато вие се ожените, вие ставате едно цяло. Но вижте, трябва да имате покорство, мир, благословение. Ако искате да се развиете, да вървите напред, защото казва, че трябва да почитате баща, майка, да имате уважение към авторитета. Вашия авторитет е вашия баща, който иска да ви даде всичко от себе си. Но вижте, на този баща, над него има Исус Христос, който го благославя. Амин. Ора машин интереса. Затова сега ще се помоля за вас и вие да бъдете благословени, да бъдете смирени, защото всичко го прави за вас. Ора мапа. След това принцесата да заповядва и тя. И другата принцеса има по-голяма от нея. Има ли и друго? Да. Тази принцеса, по-голямата сестричка.
Ора мапа шинтаресе. Вижте, това е дом. Исус Христос обича, когато в един дом има мир, има освобождение, когато вярва в Исус Христос. Ако вие сте в Исус, няма какво да го раздели. Никаква болест няма да дойде върху вас. Ще дойдете изпитания, но чрез Исус побеждавате. Амин. И когато вие сте осветени, сърцата ви, в този дом няма да има нито болести, нито проблеми. Амин. Всичко ще победите чрез Исус Христос, чрез вашата вяра, разберете му. Сградата се е сграда, разберете му. Тази къща е силно както и църквата, разберете. В църквата влизат всички различни хора, разберете му. Но ако не са променени, ако не повярват истински, Исус даде своя син и казва, който не повярва, вече е осъден, разберете му. Амин. Амин. Важно искам да ме разберете, че вие трябва да се промените. И всичко, когато вие се промените, всичко друго е защитено. Амин. Амин. Орама пашинта. Татко, издигам Сенко, Господи, издигам неговата половинка, Господи, благославям това новото семейство, Господи, изчисти го, освободи ги в името на Отца, Сина и Святия Дух, Господи, аз го помазвам в мощното име на Исус Христос, изпълни го, докости го, Господи, възстанови го, Татко, се благослови половинката му, Господи, жената му, Господи, в името на Исус Христос, нека да те приемат изцяло, да бъдат посветени в Тебе, Господи, дух, душа и тяло, Господи. Аз го помазвам в името на Отца, Сина и Святия Дух, Господи. Молим Те в името на Исус Христос, Господи. Ора мапа шинта ръце, Твоето вас това първенде. Положете ръце върху тях, молете се. Ора мапа шинта ръце. Ето, Господи, с авторитето, с съгласието на тяхната дом, на тяхната майка, баща, Господи, който и Ти се да, Господи, ние ги помазваме, Господи, да няма да раздори разцепление, Господи, да бъдат в единство, да имат мир, Господи, нищо да не ги раздели, Господи. Освен Ти да си между тях, Господи, Твоя мир, Твоята сила, Твоето помазание, Господи, да бъдат изцяло посъдени в Тебе, Татко си. Ора машинта реса, Господи. Ето, Господи, както Ти си дал авторитет, Господи, така, Господи, ние полагаме Твоята сила, Твоето помазание върху тях, Господи. Ора машинта реса. Помазваме и техните дъщери, Господи. Издигаме в името на Исус Христос и те да бъдат опазени чрез Тебе, Господи, променени, осветени, изчистени чрез Твоята кръв, Господи. Нищо да няма върху тях, Господи, сърцата да бъдат посветени в Тебе, Господи, в името на Исус Христос. Благославям, Господи, и най-малката, Господи, в мощното име на Исус Христос и тя да бъде защитена от Тебе, Господи, Твоята сила, Твоето помазание. Още Тебе, Святище, огън, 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 огън. О, Татко, аз Те благодаря, Господи, в името на Исус Христос. Изпълни ме, Татко, докости ме, Господи. Закрили ги Ти чрез Твоята сила, чрез Твоето помазание, Господи. В името на Исус Христос. Амин. Амин. Може да седнете. Сега ще помоля най-важното да имате още малко търпение за Божието Слово. Амин. Че това, което го говоря, не го измисля аз от себе си и не го говоря от моето сърце, а това го има в Словото. Нека да кажем амин. Амин. Вижте, когато Бог изкара израелския народ от Египет, те бяха в робство. И знаете много добре, може да не сте чели Библията, но сте гледали филми за Исус Христос. Как Моисей имаше заповед от Господа да заколи едно агне, да помазе праговете на къщата с кръв. Но до сега ви обясних, че нашата защита е в Исус Христос, неговата кръв, която не царя не освобождава. И Бог каза на Моисей, ако има кръв помазана на вашите врати, смъртът на ангела ще ви помине. Тези, които нямат кръв на своя дом, първородно всичко в тях ще умре. Значи първият син, първата рожба умира. Амин. Говоря ви по-простичко да може да му разберете. Мисля, че му разберете, нали така? Амин. Отиваме в Словото, Изход 12 глава, ще прочета от 12 стих надолу. Амин. И имам подарък. Вижте, знаете кой е най-важният подарък във вашия живот? Словото, Библията. Бог трябва да е на първо място. След това е вече Словото и Святия Дух. Най-важната крачка е, когато повярваш в Исус Христос и се покаеш, вземеш водно кръщение и ти предаваш всичко в Божията ръка. Кажи амин. Амин. И вижте, знаете много добре, че на кръста Исус Христос изкупи всичко. Сега ще празнуваме Велик ден, който възкръсна нашия Господ и Той е жив, Той е навсякъде. И Божието присъствие е тук между нас. Амин. Амин. Изход 12 глава, 12 стих. Защото в
онази нощ ще мина през египетската земя и ще поразя всяко първородно египетската земя и човек, животно, ще извърша съд против всичките египетски богове. Аз съм Елова. И кръвта на къщите, където сте, ще ви служи за белег. Така че когато видя кръвта, ще ви отмина и като поразя египетската земя, няма да се стоваря върху вас ударът на унищожението. Нека да кажем амин. Амин. Значи, последния стих, вижте, иска да ни каже 13 стих, че когато ти вярваш в Исус Христос и твоята вяра, и твоето сърце, и ти се предаваш в Него, и когато идват болести, напасти, и когато ти изповядаш с вяра, с цяло сърце, изискаш кръвта на Исус Христос, Бог го опазва тебе, дома ти, семейството, кажи амин, и къщата ти, и всички, и колите ти. И когато ти си в това благословение, в тази сила, Божието присъствие върху тебе. Сега разберете защо трябва да имаме вярата в Господа. Не това, което го строи. Няма лошо да имаме къщи, домове. Но вижте, ако на първо място е Божието Слово и помазанието, това имаш защита, имаш растеж, имаш благодат. Ора машин таресай. Сега, това, което направи Моисей, взе кръвта, помаза праговете на къщата, върхите позиции, сега след малко ще го направим и ние. Това вижте белега, че никакъв напаст да няма върху този дом. След като вече те се променяват и се чистват и се предадат изцяло, тогава Бог ще ги защити. Ора мапашин таресай. Нека да кажем всички. Оставам всичко в Божията ръка. Амин. Обаче това трябва да е с вяра, с пълно предаване. Значи, ако нямате промяна в вас, къщата ще се седи на място. И тогава ще имате защита. Амин. Сега вижте, с това масло, това помазание, вижте, това е масло, вижте, това масло специално от Израил, от Иерусалим. Не маслото прави нещата, нашата вяра прави нещата. Не помазанието, разберете ли? Ако ти си караш стария начин на живота и съгрешаваш, чакай да бъдеш опазен от Господа. Няма да бъдеш опазен. Любовта ми е безкрайна, разберете ме. Той прощава, той обича. Но ако ти вършиш делата на другия да не бъде, няма как, разберете ли ме. Затова ви говоря толкова много. Сега ще направя помазанието. Но ако хората не са променени в този дом, другия не спи, разберете ли. Къщата, вижте колко е хубаво направена, аз се радвам. И затова взехме подарък, кажи, ключът е в Исус. И това идва чрез молитва. Амин. Вижте, сега, знаете какъв ключ имаме? Нашия ключ е нашата молитва. Но молитвата, която е с вяра, кажи амин. Амин. Ето сега, давам, вижте, моя подарък, това е стойка за кличове. Амин. Аз ви благославям да имате много кличове в този дом, да има много материални неща, да имате фирми, магазини, коли. Амин. Джипове да имате, но да бъдат за Исус Христос. Амин. Такава кутия не знам дали имате, обаче аз ви давам. Да имате още една. Амин. Вижте, купих един ангел. Всеки дом трябва да си има ангел и вашия ангел храните да бъде с вас. Имате ли? Истински. Тя дъщерята го харесва един път го видя, ма къде го видях? Ето, Бог знае мечти, обича и вяра. Ето, благославяме служете на първо място, Бог да бъде с вас. Но вижте, най-важният подарък е Словото. Началото бе Словото и Словото бе Исус. Исус бе Бог. Амин. Всичко стана чрез Него. Вашия авторитет, вижте, Бог даде едни да бъдат пастори, учители, апостоли, но на първо място трябва да е Исус Христос и Библията. След това наистина вече Бог поставя ред, дисциплина. На първо място е Господ, второ място е семейството, след това е служението, църквата. Амин. Когато ти обичаш Господ, обичаш твоята половинка, обичаш дома си, след това вече се присъединяваш част към Исус Христос, към Неговата еклесия. Кажи амин. И вижте, знаете ли аз какво обичам да дам?
обичам да давам Словото, Библията. Това е най-любимото. И когато един грешник се покае и приеми с Христос. Правя една грешка, която искам да го справя, че значи моите хора, който иска Библия от мен, аз ги давам. Те нямат Библии. Само аз имам и моя син. Наома и са всички. Заповядайте, чисто ново е. Искам тази Библия да бъде във вас живот, изобилие. Да го четете, да го разберете. Амин. Ора машин интересе. Сега започваме да правим помазание от външната врата, навътре всички прозорци. Аз ще помазвам с това масло, но най-важното е вие да бъдете осветени вътре във вас, във вашите сърца. Амин. Бъдете благословени в името на Исус Христос. Амин. Ора машин интересе. Собственика може да идва с мене чорбажията. Ора машинта и сега канда. Господи, ние помазваме този дом в името на Отца, Сина и Святи Дух, Господи, никаква немощ, никаква болест, Господи, на тази врата, Господи, да не се достигне, Господи, в името Исус Христос. Господи, да бъде защитен от Тебе, Господи, Твоята ангел, Твоята ангел, Господи, помазвам Господи в името на Исус Христос. Божите святи, Божи сега, не бъде с Господи, помазвам Господи тези колони, Господи, в името на Исус, посетена и чистила сила. Помазание, Господи, в този прозорци, Господи, да няма раздори, разцепление, Господи, нека Твоята сила, нека Твоето помазание, Господи, да дойде тук, Господи, в Господи, да Исус Христос. Опази, Господи, искаме Твоето помазание, Твоето огън да бъде тук, ще Ти предна за на стража, Господи, Твоята ангели, Твоята ръка, Господи, да бъде тук. Благословение, радост, изобилие, благословение, развъдъстъпление, Господи, изобилие, живот, здраве, Господи, в мощното на Исус Христос и чисти до Господи, Господи, защитавай, Господи, в мощното на Исус Христос. Още Те, Татко, ние Те благодарим, Господи, за всичко това, което правиш и издишиш, Господи. Мен не ме снимай. Здравейте. Ами сега ще го помоля за тишина. Проключваме вече. Вижте, когато Бог изкара чрез Моисей, чрез неговата ръка, чрез силата на Господ Исус Христос и Бог им даде заповед да се правят шарти, палатки и направиха скиния. И Бог даде заповед как Моисей да направи масло миро, да помаза шатрата, вратите, прозорците на тази палатка. Кажи амин. В това време нямаха къщи, имаха палатки. След това, когато Соломон направи храма, пак набраха изчистани. Пак предадаха всичко и правиха жертви. Кажете амин. Вижте, важното е да бъдем предаден в Исус Христос и тогава вече Божията ръка е върху нас. Бъдете благословени и Бог намира да бъде с вас. Амин. Амин. Ора машинта. Месим на освещението. Господи, благослови тази храна, Господи, чисти всичко да бъде за Тебе, за Твоя слава и прослава, Господи, в този дом да има винаги в изобилие, Господи, в пълнота,
Всичко да има, Господи, стократно от Тебе, Господи, в мощното име на Исус Христос. Амин. Здраве, мамо. Дълги години да живееш в тази къща. Внуци, правнуци, мамо. Благословена да си от Господа, мамо. В момента Бог работи. Бог работи, да. Накъм сказвате ги. Там се писам. Мило, Meia carta mais carta não dá. Значи тя е торта, сега не сте Хриса, още малко. Чай? Чакай малко, не Идвам, не знайте. Добре. Да не такова ми сами, да се напивам. А като тут дивани, ба майко? Porque eu tô com a máquina da criança. А, може. Айде, как Hadi al. Нали? Хайде ме гледай, хайде ти бяма. Това не е право. Има ли към така? Ами, аки да Шикилката падна върху. Като стейк маса. Fica o bagagem. Ah, que não, bravo. Não, deixa que era pior de mim. Mas o Arabás que dá. Na janela o Arabás dá para tardou. Caiu o Elias. Oh. Eu gostei desse chante. Acho que é chante para ir casa aqui. Hani Bukhari sama kuturan kalah kamu. Kristina pada aşağısı. Dobre sa. Mnogo si daleko.
Всичко най-хубаво. Здраве, миличка. Всичко най-хубаво. Все хубави работи да се казва. Кое е това стъклено, да? Да си живи и здрави. Господи, здраве да ви дава. Ето подаръците, къде да ви държа. Чакай, взимай това малко. Hazır istedi bambolin saç. Bambolin съм, да. Колкото мара садика, кая писайто. Тук има още едно место. Тук у нас фланкера сме ще видимо къде си садите и ще статус. Дай се задавиш, защото те са голем, трябва да мляскаш хубаво, баби, заповядвай. А така, мляскай хубаво, баби. А кала свободно да си. А как това става, че е движение? Дощо е Ами var başını dilem şey. Ben de kere kay başını nişe kaylasma. Ами ми ticaretçisini kamera zaten. O halde kere ama hayır. Nereden mu kamera rak kesmera kita keri. Ay kida. Ne ekstolsan kamera. Kadar ekstolsan. Evet tutar. Ama ekut
На здраве. Al Erik. Tutti mangiano шоколад. Ами, добре сме. А как ги Чата се тук гледам Радвам се, ще се видим. Сигурно другата седмица, че тази седмица. Газы так и накидывают. Ай, брат, как и там чаки, да? Просто сейчас не чаки. Ти можа да я познаеш? На магия. Така, че да това вечерка. Eko te treće čulun, kad sam ga mi bjede. Дай му как са миши. Делът или му е добре? Да остарявате, да побелявате. Искам да не седам тук да намерим някакви. Направо се пред мене да се радва. Амин. Може пащо мен дева. Хубаво си седиш, не мърдай камерата да се не снима. Не мърдай, хубаво си седиш. Остави това. Благо, остави ги те да се оправят. Яла да видим да сме още по масичка да се Тя така. Хайде бе, Гошо! Мекам дето вървам направо върва с дето. Жата май се беше паща да може. Мекам беше Време от вашето време да обърнете малко внимание. Знаете много добре, че се събираме покани на нашия приятел, нашия съсед, нашия близък, защото
за освещение своя дом, за благодарност за неговия дом. Отидахме там, помолихме се, изчистихме, помазахме всяка една къща, вратата и всичко. И това, което Бог иска, ние го направихме. Сега искам да ме разберете правилно. Живеем последни времена, Исус идва много скоро. Няма нищо сигурно. Вижте, бяхме от тях, видях едно знаме, нямам нищо против държавата на Холандия. Ние всички сме благословени, но вижте, най-важното трябва да издигаме Исус Христос да бъде на първо място, да издигаме знамето на нашия Господ Исус Христос, да вярваме в Него. Искам